Празник е тържествен. Празник е велик за училище Паисий Хилядарски, за всеки негов ученик. 150 години светило е то. Учи учениците на четмо и писмо. Там, в Хилядарски манастир, пише един монах в тишина и мир. Пише той история на своята родина. Нека тос монах Хилядарски живей во век и веков. 150 години безсмъртният училищен пулс предизвиква времето. Било робство, но там нейде през 19 век пламъкът светва. Разпалва се в малката килия на църквата Света Тройца в Новенската махала, осветена на 9 март 1834 година. Било светъл празник. Свети 40 мъченици. 7-8 годишен тръгнах на училище, разказва известния казанлъчнин дядо Георги Какачев. Учеше ни даскал Коста от село Виден. Учехме в Новенската махала, в клисарската стая, седнали на земята. Даскалът ни седеше до огнището и шиеше потури. Всеки от нас имаше паникида. Намазана с восък дъска с написани славянски букви, които учехме една по една наизуст. Бяхме около 30 деца. Така, от далечната 1834 година до днес, училището изминава своя 174 годишен път. От тук тръгват безброй млади учители и ученици, понесли като факел огъня на просвещението. Постепенно от Западна Европа навлизат нови, по-прогресивни за епохата методи на обучение. През 1858 година новенци се отцепват от Къренското училище и построяват свое взаимно училище в двора на църквата. Затова 1858 година се счита за рожденна година на основно училище Свети Паисий Хилядарски. Първи учител в новооткритото Новенско общинско училище бил Кесарий Серафимов. Дълбока диря в развитието на училището оставя и високо образования учител Димитър Душанов. От 1861 влиятелни новомахленски чорбаджии го канят като класен учител да преподава гръцки, аритметика, благонравие, съкратено Евангелие и земеописание. По негово време училището става класно и има 4 класа. В този момент Новенското училище е конкурирало главното кълпакчийско училище. Димитър Душанов е бил голям авторитет, известен в целия град като голям даскал. Учените хора от града предпочитали да посещават изпитите при Душанов, тъй като той бил по-заслушане, а учениците му отговаряли по-сербез. През 1866 година тук в училището се сформира читалище Просвещение, което има историческа заслуга за провеждане на събор на учителите, за въвеждане на обща програма в училищата. Съборът е открит с встъпителна реч на високообразования учител и книжовник Йордан Стателов, който за известно време е учител в Новенското училище. В програмата на Новенското училище учениците преминавали 4 отделения, в които изучавали в първо отделение буквите и писането им, както и цифрите до числото 100. Второ отделение учили прочитна книга, кръстнопис и писане. В трето отделение те освоявали свободен прочит, кръстнопис, двете първи действия от численицата и молитви. В четвърто отделение разбирали какво е това разборен прочит, кръстнопис, разказ от кратка свещена история и 4 аритметични действия. Преди и след освобождението от османска власт, учениците учили в стари приземни пристройки. През 1892 с волни пожертвования на граждани от махалата и църквата се построява новата сграда в двора на църква Света Тройца. От тогава училището носи името Отец Паисий и е първоначално. От 1953 година до 1961 година един голям учител оставя достойна диря. Това е директорът Васил Ботев. Той извежда училището на едно от първите места в окръга. Известно е със своята пословична чистота и безупречен ред и дисциплина. Възпитаници от това време с умиление си спомнят за двора с върбите и фонтанчето, за пъстро боядисаните с влажна боя подове на помещенията и коридорите.
Особено красива е чешмата от мрамор с голямо дърво до нея. Пред парадния вход на училището от двете страни на външното стълбище има храст, който придава изключителна красота на сградата, особено през пролета, с белите си като гроздове цветове. Гордост на училището е създадения през 1952 година първи в общината танцов състав от учителките Мария Стайкова и Захаринка Христова. През 1959 година съставът участва в първия републикански фестивал на художествената самодейност, където печели сребърен медал и званието лауреат на първия републикански фестивал. Една януарска нощ на 1962 година училището е обхванато в безпощадните пламъци на стихиен пожар. Много бързо е разчистен теренът и е изградена двоетажна сграда с 8 класни стаи. На 22 септември 1962 година с много радост, с много цветя и с много вълнения става тържественото откриване на новоизграденото училище. За негов директор е назначена Кера Димитрова, а за заместник-директор Георги Матанов. Впоследствие заместник-директор става Елена Петкова. По предложение на директорката, училището се преименува в Основно училище Паисий Хиляндарски. Създава се един ръководен екип, който с голям ентусиазъм и желание съгражда новото училище. Ядрото са началните учители Мария Бозукова, Калалева, Йорданка Славчева, Стойка Гъдева, Янка Александрова, Мария Кацарова и други. Училището е обявено за опитно и за 2 години то се превръща в център на обмяна на положителен опит за цяла Южна България. За постигнати високи резултати и успехи през 1971 година учителския колектив е награден с диплом и юбилеен златен медал. Редят се години на усилена учебна дейност, налагане на нови експериментални програми на тема Система във възпитателната работа, възпитание и самовъзпитание. Учителския колектив под ръководството на директорката Павлинка Димитрова и заместник-директорката Христина Коларова извеждат с успех заложения опит. Мащабната експериментална работа продължава и при директорката Ирина Вълкова и заместникът Димитър Ценков. Училището е определено за базово по внедряване на новото учебно съдържание 5 до 8 клас. Следва дни на напрегнат училищен живот, в които богатия опит и добрата методическа подготовка на учителите се популяризира в цяла Южна България. За 4 години са изнесени повече от 100 открити урока. Особено място заема организираната научна теоретична конференция по български език от учителката Тошка Христова по тема «Прослава на Паисий в литературата и изобразителното изкуство». На нея присъстват базови учители от Южна България, както и специалисти от Института за учители град Стара Загора, които дават изключително висока оценка за учебната работа. Извършва се многообразна и богата извънкласна дейност. Тя се ръководи от пионерската дружина. Завоюваните успехи в художествената самодейност се множат. Танцовият състав участва в престижния празник Тракия пее и е заснет от българската телевизия. На окръжен фестивал съставът получава награда Първенец. 10 годишнината и 15 годишнината на танцовия състав са отбелязани с тържествени празнични концерти, на които по ритъма на българска народна музика се извиват кръстни хора. Ежегодният преглед на постиженията на клуб ТНТМ се превръща в прекрасен училищен празник. Големи са и спортните успехи, дължащи се на първия физкултурник Денка Велчева. Бронзов медал, флаг и грамота от Републиканското първенство по волейбол. Златен медал на окръжни първенства по футбол, по лекоатлетически четирибой, златен медал на окръжното първенство по баскетбол. Научната експедиция Орхидея под ръководството на Мария Петрова се класира на първо място в страната и завоюва златен медал републикански първенец от 1981 година. Стефка Дочева обогатява музикалните традиции с блестящите изяви на училищния хор и наградното звание лауреат и бронзов медал. Имена, имена, имена на ярки таланти на бистри умове. Учители, новатори показали истински измерения на родолюбие и всеотдайност са Станка Дончева, Коля Турданова, Невенка Яцева, Димитър Ценков, Мария Чернева,
Цанка Георгиева, Васка Антова, Мария Петрова, Стефан Палазов, Донка Ничева, Кръстина Иванова. Базови учители, които години наред споделят богатия си методически опит с учители от региона. И много други, за които работата беше кауза. Много работа, упорит труд, любов към професията и обичта към децата. Всичко това е високо оценено. Георги Матанов, Станка Дончева, Димитър Ценков и Йорданка Славчева са удостоени с високи държавни отличия орден Кирил и Методий. Признание за труда на десетките и стотици педагози е най-високото отличие. Орден Кирил и Методий, първа степен, с което по случай 125 годишния юбилей през 1983 година е наградено училището. Въпреки превратностите на времето, училището продължава да играе важна роля в образованието на града и при директорите Людмила Бузукова и Васка Антова. То достойно съхранява традициите на своите предци и ги доразвива. По случай 140 годишния юбилей, училището създава свои нови символи – химн, девиз, юбилеен вестник и награден плакет Паисий. Имена, имена, имена. Безброй. На ярки таланти, учители и ученици. Но в пантеона на училището с гордост се произнасят имената на възпитаници, взели видно място в обществения и културен живот в страната. Народните артисти Любомир Кабакчиев, Стефан Гецов, Видин Даскалов и безброй научни работници, лекари, инженери, музиканти, художници. Днес уверено се пишат страниците на най-новата история. С усилията на целия колектив, ръководен от директорката Цветолина Симеонова, се постигат нови успехи. Многобройните изяви на учениците на общински, областни и национални форуми вдъхват увереност за бъдещето. 150 години са достолепна възраст за едно училище. Отрудените ръце на нашите предци изградиха ярките му основи с неща много по-силни от камъка. Любов към знанието. Прекланяме се пред творческата и професионална работа на многобройните учители, изградили авторитета на училището. Училище любимо, обичам те без край. Ти, първо ми светило в родния ми край. Поклон пред теб, огнище на българска просвета. Желая да пребъдеш на многая лета. Честит 150 годишен юбилей!